Дами и господа, шоу, и нека не забравяме защо сме се събрали тук тази вечер. Моля още един път да благодарим тези хора, които ни карат да се гордим с България. Благодарим на всички за присъствието и за уважението. Има смисъл до година пак сме тук, а може и други. Повядайте си. Diavolo,